да включат пряко да обясниш, да монтират цялата област за държането на палки. Се извършва така, както казах, тишина. Християн ще ви изгоня. Както казах, след което, вече захванали сме палката правилно, се извършва удар. Ударът представлява отхвърляне на палката и хващане. Ето, това е правилният удар. Може да ударите тук, може да ударите и тук. Защо побейките ударите? Така. Слушайте, Пламен. Дюдо май е на барабаните. Къде ще направите? Дюдо е той. Захватите на палките са... Може да ги държите еднакво, може да ги държите traditional grip, се казва това от американски. Това е за, ако искаш така да свириш, може да свириш така всичко. Кой свири тъй голям барабан, изведет не го обичаш? Тук, тъй. Българен. Не, австралиец е. Върджил Донати. Аз предлагам да не се мислим с колегите, просто да спрем видеото до тук. Добре. Ще продължим